Non believe.
Това беше моето кратко филмче, което заснех специално за вас. Простете ми за подскачащия запис, но аз бях непрекъснато в движение и нямаше как да обездвижа ръката си. Ще се радвам, ако съм успяла да ви предам чувството, което всеки изпитва пред това величие. Някога е побирал 50 000 души. Представете си 50 000 ревящи гърла. Имало е и специални помещения за повръщане, защото новите или по-чувствителните зрители винаги са имали нужда от това. Колизеумът е бил достъпен за всички, за бедни и богати, но разбира се, първите редици са били запазвани за сенаторите и странно за весталките. А най-горните места до самият покрив са били запазвани за жените. Амфитеатърът на Флавий не успява да дари щастие на своя създател Веспасиан, който го построява с богатствата, плячкосани от храма в Ерусалим. Той доживява построяването само на първите два етажа. Синът му Тит довършва трети и четвърти етаж година след смъртта на баща си. Официалното откриване е на 21 април 80-та година от новата ера, на рождения ден на Рим. Празненствата продължили цели 100 дни. Били истински спектакли на гладиаторски битки, исторически сцени, пиене, ядане и забавления. Били пожертвани 9000 животни. Интересен факт е, че днес повечето историци и археолози са убедени, че на тази арена никога не са били екзекутирани християни. Тази слава си запазва циркът на Калигула, в който наследникът му Нерон за пръв път осъжда на смърт последователите на Исус. Намирал се е точно на мястото, което днес е очертано от величествените колони на площад Свети Петър пред едноименната базилика. Благодаря ви много за вниманието.